Вижте как е цяла среща. Заемаме бързо. Заемате бързо. Съдията обикновено казва така начало. И се маха. От вас, от мен се наближава се, така и чукаш лев, брат, ляв. Така е брат. Айкозов. Така го правят тия, които са играли. Професионалист. Ами ако искаш да се позреш начало. Мен е начало. Така? Ето. Камо Козов. Аре Козов. Пак е ми. Да, те не знаят какво правя, да. Виж, като той удра всичка сила това с злоба. Он е мушица, вчера още не е дал сигнал, то скочи. Кажи, Сани, а? Ара, ще има ли бой, бе? Аре Козов. Покажи му. Козов, ти си мазохист, бе. Какво правиш там, бе? Накара се. Ева си майката. Пак с този шут ще го свали. Камо Козов. Да. 5 секунди още. 10. 30.